Животновъди от цялата страна излизат на протест пред Министерството на земеделието и храните. Хората настояват ресорния министър Христо Бозуков да отмени заповедта, с която спира кандидатстването по мерките за агроекология и биоземеделие. Миналата седмица стана ясно, че парите по това перо от програмата за развитие на селските райони до 2020 година са похарчени за 2 години вместо за 7. Причината била, че общо 65 милиона лева по мярката агроекология и климат са отделени за опазване на защитени видове птици, между които белочелата гъска. По мярка биоземеделие пък не достигали близо 50 милиона за изпълнение на вече поети задължения към производителите. Според животновъдите има средства към сектора и те трябва да бъдат пренасочени по предназначение.